Здравейте, аз съм Марто Тонев Стренджера и днес съм ви подготвил анбоксинг на нещо много интересно, поне за мен. Преди да разопаковаме нещото обаче, е време за малко гимнастика с котките. Е време за малко аудио Razer история. Всичко започва много отдавна, когато Razer пускат така първите си геймърски слушалки. Става въпрос за Razer Cartagias и скъпия модел Razer Megalodon. Razer Megalodon, не знам колко Megalodon, whatever, не знам колко от вас са го виждали и са го ползвали, но за мен това продължава да е най-добрия геймърски хедсет, който някога съм имал. Аз все още продължавам да ползвам модела, който си взех още когато нещото дойде в България. Това са вече бая години и въпреки всички хедсети, които съм тествал, това продължава да остава най-добрия лично за мен геймърски хедсет. Razer принципно правят слушалки за гейминг. Гейминг слушалки. Слушалки, които да ползвате докато играете. Принципно хората, които се занимават, слушат музика или така дори се водят аудиофили, знаят, че слушалките за гейминг и слушалките за музика са различни неща, защото има различни настройки, нещата се чуват по различен начин. Освен това, слушалките за гейминг обикновено имат вграден микрофон. Когато говорим за качествени слушалки за музика, условията на хората са ужасно много. Примерно има хора, които имат различни слушалки, които ползват за различни стилове, музика и така нататък, но там вече отиваме в един много висок клас и разбира се говорим за много сериозна инвестиция. Обикновено, ако вземете хубави истински слушалки, които са направени за слушане на музика и решите да играете игри с тях, нещата не звучат особено добре. Да, нещо изкарва звук, но просто това не са слушалки, които са направени за това и те се чуват по по-различен начин, защото целта им е по-различна. Разбира се, ако слушалките ви са от 15 лева, най-вероятно няма разлика между това дали играете или слушате музика, защото те звучат еднакво зле, каквото ви се опитвате да ни кажете. Но няма да навлизам в излишни детайли, за да не стане анбоксинга твърде дълъг и безмислен. Та, някъде след Megalodon-а и Cartagias, Razer решиха да пуснат така един модел слушалки, които бяха по-мейнстрим и насочени към хората, които просто искат да слушат музика. Те ставаха за гейминг, бяха окей за гейминг, но основната им цел беше да може да си ги сложите, да ходите с тях по улицата или да си ги ползвате в офиса. Разбира се, говорим за добрата, стара, супер яка Razer Orca. Това, тъй като дизайн са много близки до структурата и вида на Megalodon-а и Cartagias-а. Виждате тези неща, дори наушниците са същи. Същите, задължителното за орката беше да си вземете кожени наушници, защото с кожените наушници звукачеството на звука и начина по който се чуват нещата наистина бяха много различни. Това е Razer орката, която все още много обичам, но тези слушалки в един момент просто издъхнаха и вече не се продават. След орката, също между другото, това са ми първите слушалки унищожени от котката. Малко ги изяда. Лошо малко. След орката, Razer пробваха един междинен вариант, който отново беше нещо... В смисъл, той беше по-гейминг ориентиран, в смисъл по-скоро насочен към хората, които играят игри, но уж ставаше и за музика. Става въпрос за Razer Electra. Ето тези слушалки. Те са с правоъгълна форма, кожени наушници, които не могат да се махат, за разлика от орката. И интересното при тях беше, че имат сменян кабел. Значи кабелчето се откача. Штрак казах. Няма значение. Кабелчето
кабелчето се откача и има два кабела, един е с микрофон, другия без микрофон, така че можеше, нали, ако искате да ги ползвате като hands-free или просто да цъкате нещо набързо от таблета или от лаптопа или whatever, това бяха слушалките, може да ползвате, тъй като качество на звука са окей. За игри и окей за музика, но лично на мен като форма са ми доста неудобни, убиват ми при продължително носене тук на ушите, защото са провъргълни и въобще не са моят тип слушалки. След това Razer пуснаха Razer Kraken и Razer Kraken Pro. Те са, макар на външен вид да приличат на орка, доста по-различни като структура, имат сгъваемия вид на електрата, малко по-малки наушници, отколкото орката, и про модела има микрофонче, което се прибира ето така, штрак. Обикновения модел няма микрофонче. Те обаче са по-скоро гейминг ориентирани слушалки, те са така entry-level гейминг ориентирани слушалки, поне ценоразпита на Razer, иначе не са особено ефтини. И отново те са горе-долу окей за музика. Но не са така добрите слушалки от геймърската серия, които може да си вземете, ако искате да слушате музика. Принципно, нали, ако искате да слушате, ако си търсите слушалки за музика, има доста по-добри предложения от тези тук. В общи линии това са така междинните хедсети до сега, като единствено орката беше първия опит на Razer да направят слушалки, които са по-скоро насочени за музика, но все пак те бяха, нали, това са слушалки за музика, но може да играете с тях. Нали. И така, стигаме до днешния ден и това, което искам да разопаковам след тази дълга и отекчителна, надявам се не твърде отекчителна, интродукция.